баси, като настигнеш нещо е такова, направо мога да полудееш. 40 км в час му е максималната скорост, която мога да развие заводско. Направо не е истина. Само олигофрени ги карат, къде не могат да вземат книжка за нормална кола. И е нещо страшно. Така, слизам към Париж. Нищо не се скина, някаква магла е жестока. Айван!